Хайде. Бум, бум. Ема се е нахранила. Ема. Бум, бум. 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 Ема сега плачеш ли? Ревеш ли? Ема. Няма да се съвържа. Няма да ти съвържа. Ема, ще изядеш масата? Ще пиеш ли вода сега? Вода? Искаш ли вода? Айде. Айде да пием вода. Айде. Хоп. Няма как с камерата да ти дам да пиеш вода. Ще изключа.